Здравейте и честита Коледа! Бъдете живи и здрави и благословени! Днес искам да ви споделя как да се предпазите от актове по време на проверките, извършвани от Агенцията по храните по коледните и новогодишните празници. На първо място, сграден фонд и оборудване. Огледайте си сградния фонд и оборудване. Там, където има места за ремонт, извършете го. На второ място, това са сроковете на годност на храните. Проверявайте хубаво сроковете на годност на храните и особено обърнете внимание на подправките, тъй като там обикновено затъвате 2 пакетчета подправки да са с изтекал срок на годност, вие подлежите на актуване. На трето място, това са записите по системата за управление безопасността на храните. Попълвайте си редовно дневниците, водете си чек-листите за хладилните витрини и спазвайте температурния режим на съхранение на храните, който е указан от производителя. Желая ви хубав и ползотворен ден!